Паламуда не е риба, Симо. Народът го е рекал. Риба ли е или паламут? Димек, паламуда не е риба, а е по-вишо. Що сте фанали черния път, бе? Толкова си няма асфалт. И що, какво? Какво? Гледай как е клепнал. Има едно нещо, което се нарича достоинство. И пак почна с твоите глупости. Пущай! Не можеш да туриш на покрива на Божия дом, светещ кръст. Здрасти, Чичо Мишо. Кирил се обажда. Разбрах, че събираш римски статуи. Имам за продан. Любовници ли сте? С кого? С кръстник. Симо! Дръж ма! Ще фръкна! Само за едно ме. Сега вместо да газим с тебе този броняк, можеш да опънем бели плътна, като и ни баровци. Не? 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 Не?